Това не е за целия престой от 6 години. Не знам, хареса ли ви историята? То не е точно история. Просто видяхте какво е било преди да стримвам. Надявам се да ви е харесало. На мен ми беше изключително забавно да минем през всичко това. Ретроспекция, може да се каже. Дойдох. Видях. И сега е време да се приберем. Така че това смени в началото на Вегас. Дойдохме с усмивка и си тръгнем с усмивка. Защото деня, в който летим наобратно, просто ще се завъртя, ще погледна към стрипа и ще кажа: аз бях тук. Бях тук.